Здравейте! Как да кажеш, че си гей? Да определиш сексуалната си ориентация е трудно. Да кажеш пред света за нея е още по-трудно. Приемаме, че вече си минал през периода на съмнението, неопределеността, възмущението и всички тези бушуващи емоции, които съпътстват факта, че сексуалната ти ориентация е по-различна от тази на повечето хора. Сигурен си, че принадлежиш към групата на LGBT, международно съкращение за всички, които определят себе си като лесбийки, гей мъже, бисексуални или трансджендър хора. Но не си сигурен дали и други трябва да знаят това. Първо да те успокоим, че е напълно нормално от това да се притесняваш как ще се разкриеш или ще излезеш на светло. На български няма много точни думи за това, което на английски се нарича coming out. От една страна се притесняваш как подобна новина ще промени отношенията ти с близки, роднини, приятели и изобщо с хора, които общуваш всеки ден. От друга ти си иска всичко да е ясно и да спрат да ти задават въпроси, на които досега умело си избягвала отговора. Ето някои от най-честите мотиви, които карат хората да споделят със света сексуалната си ориентация или идентичност. Искат да започнат да излизат с някого и семейството и приятелите да знаят кой е гаджето им, или не искат хората да си правят изводи и да говорят зад гърба им. Омръзнало им е да слушат заблудите и етикетите, с които другите говорят за LGBT хората, или не искат да живеят в лъжа и искат просто другите да ги приемат такива, каквито са. Причините да не го правят. Все още не са сигурни кои са и как се чувстват и имат нужда от още време, за да изяснят към коя група принадлежат. Или пък смятат, че сексуалната ориентация е нещо твърде лично и няма нужда да бъде обсъждана публично. Страхуват се, че ще станат жертва на подигравки, дискриминация или дори насилие, или понякога семействата им не знаят и се страхуват как ще реагират родителите им, братята им, сестрите им. Повечето хора се разкриват постепенно. Първо споделят на най-близкия си човек. Това може да е психолог, член от семейството, най-близък приятел. Много помага, ако имаш група от хора около теб, които са минали по същия път. В България има младежки LGBT групи, които могат да ти помогнат да минеш по-безболезнено през осъзнаването, споделянето и дори живота на LGBT личност. Който и двата пътя да избереш, да се разкриеш или да продължаваш да криеш сексуалната си ориентация, най-важното е да слушаш себе си и да не се влияеш от чуждото мнение. Да, това е много трудно, но в крайна сметка само ти знаеш как се чувстваш и е много важно да се чувстваш така, както ти се чувстваш, а не така, както някой друг ти е казал. Чао от мен, Весела! Следете ни на нашия сайт, както и на нашата страница във Facebook. До следващия път!